за мобилни технологии, мобилни системи. Колкото и да сме мобилни, виждате, че се ни пънат с кабели до всякъде. Ние сме Parafol. Днес ще си говорим за това как мобилните телефони и мобилните системи могат да помогнат на бизнеса, не само на хората. Искам някой от залата, който не ползва смартфон, да си дигне ръката. Няма. Един само. Окей. 99,9%. В момента, тотално на пазара и в световен план, ние сме пристрастени към мобилните ни устройства. Няколко общо взето проучвания съм гледал и там се казва, че на всеки 5 минути всеки един от нас неволно отваря, пуска телефона да гледа нищо, просто да го види какво се случва в него. Много пъти сте виждали тази картинка. Може би дамата и господина си говорят зимно по телефона, правят си свалка, не да си говорят лично и персонално. Хората забравят вече да общуват. Не случайно ние избрахме тази технология да я вкараме вече в бизнеса, така че, съжалявам, но разделителна способност е малко по-малко тази телефон, така че да може тя да помага на бизнеса. Именно това е нашето приложение, което се нарича Sales Rider. То служи за автоматизация на продажбите, а именно автоматизиране на търговския процес, свързан с вземането на заявката, с получаването, изпращането на заявката в определено в офиса, главния офис. Освен това и екс-ван търговията, т.е. цялостна продажба на място, плюс издаване на документи, фискализация, мобилни принтери, общо взето един търговец да се движи като Iron Man с всичките данни в него и да продава. Какво отличава нашата система от другите? Изключително лесна за поддръжка. Интерфейса сме го направили така, че да бъде максимално удобен и дорако устойчив за всеки един от търговците. Ще съгласите с мен, че търговците, които продават на пазара, не трябва да са IT специалисти, които да борават с мобилни устройства, за да продават. Това трябва да бъде най-малко нещо, което им отнема време през деня. Това са основните модули, които плащам, не се вижда много, но това са продажби, артикули, клиенти, справки, много видове настройки и не случайно задачи и мерчендайзинг. Самия ни софтуер поддържа и мерчендайзингова дейност, която се касае в това, че от централния офис, търговския директор или отговорен служител може да подава задачи директно в реално време към своите търговци на пазара. Тоест да се отиде на проверка, да се направи някаква снимка в търговския обект, да се провери конкурентна цена. Общо взето идеята е максимално бързо и лесно тази информация да се получава в реално време. Това е едно сравнение на старите технологии, а именно Windows Mobile устройствата, които в момента все още има на пазара такива, които работят с тези устройства. Сравнението е следното, че това нещо остаряла технология. Windows Mobile е спрян от поддръжка от Microsoft и сравнението с цената мога да е следната. 1300 евро Windows Mobile устройство, от другата страна 300 лева за таблет. Просто първоначалната инвестиция, която вие бихте инвестирали в това да имате мобилна система за продажби, би била пъти по-малко, отколкото трябва да закупувате професионални устройства, които са и с писалка, което е още по-трудно за работа. Другото нещо, което е много в полза на нашия софтуер, е това, че имате право да избирате. Няма ограничение от марка, няма ограничение от видът на устройството, няма ограничение от размера на устройството. Това, с което е лесно да работи даден търговец, работи с него. И сега, за да не ви отекчавам, ще пусна самото приложение, за да ви покажа как работи. Това е приложението. Бутоните са направени огромни, така че да може търговския представител само с няколко клика, например в клиентите, да направи търсене. Вижда ли се, прощавайте, малко е. Ето така ще го обърна, за да може да бъде още по-голямо. Търсене. Виждате, че няма бутони отстрани на интерфейса, просто правиме зум на екрана. И се стартира формата, в който ние търсиме даден търговец. Например,
Искам да намеря 27 номер клиент и той излиза на екрана. Няма нужда от бутони, избирания, ако искаме да махнем филтъра, просто правим движението зум аут. При натискане на бутон виждаме детална информация какво може да проследим за този клиент. Ако има информация за неговите телефони, имейли, директно може да инициираме обаждане или изпращане информация от самата система. Нещо много важно, системата е с собствена база данни и работи офлайн на телефони. Не е нужно да има постоянна свързаност с централната база данни или с интернет. Това е един огромен проблем, колкото живущите в София нямаме такъв проблем, но в провинцията, повярвайте ми, има постоянни прекъсвания и работеща система в реално време няма как да съществува. Едно интересно нещо е функцията покажи на картата, имаме директна интеграция с Google Maps. Съответно, когато вземем координатите на съответен обект, може да се позиционира върху картата, ето го позициониране, така че проблема с смяната на излизането в отпуск на един търговец и заместването му в друг, който трябва да намери дадения обект, рязко намалява, защото реално ние имаме координатите му тук. Съответно, може да се възползваме и от самата система на Google, да направим навигация, така че общо взето всичко в едно може да оптимизира така процеса, че нашите търговци да бъдат максимално и адекватно оптимизирани, за да могат да работят по-бързо. Така, ще мина набързо и към артикулния лист, огромна база данни. Имаме клиенти, които поддържат с понад 5000 артикула. Системата работи с такава бързина, в която в момента ви показвам. Отново имаме информация за самия продукт, имаме възможност за добавяне на снимка, т.е. самата програма може да стане и продукт, така че бързо и лесно да продаваме на своите клиенти. И сега ще ви покажа как реално може да направим една продажба. Избираме съответния клиент, избираме какъв документ ще му издадем, фактура ще му издам, която ще бъде по банков път. Датата на падежа може да бъде сменена в зависимост дали това имаме твърд вид на плащане. Поддържаме, мога да кажа, една брой типове вариации на отстъпки, на ценови листи, на промоции. Самата система се адаптира с всички видове текущи ERP системи, които са на пазара по най-простия начин, а именно с трансфер на файлове, така че концепцията на вашите търговски политики се прехвърли в самата система. Отиваме в менюто, в което вече ще добавяме артикулите, виждаме наличността. Тук отново работи функцията за Zoom. Искаме артикулите от група 1. Аз лично съм работил като търговец и знам, че когато отида в даден магазин и продавате, например, бомбони, тя казва от тези с черешите едно, с карамел едно и общо взето почвате да продавате една група артикули. Така че избираме бройката, натискам бутона продължи, системата стои в текущата филтрация, така че на мен да ми бъде лесно и бързо за въвеждане. Виждате с каква скорост може да работи. Ако искам да се махна от тази група, правя Zoom Out, правя Zoom In и избирам следващата група. Методологията за въвеждане мога да кажа, че ни е една от най-бързите в момента на пазара. Това е така, защото в магазините нашите клиенти, които работят с нашия софтуер, не преписват заявката от хартия. Те директно работят с устройствата, без да изнервят от срещната страна. Защото, поправете ме, но когато отиде търговец в магазина, той е с последен приоритет. Първо минават всичките клиенти и след това минават търговците. Заявката е взета, натискам бутона ОК, искате ли да принтираме, нямаме мобилен принтер в момента и заявката е взета. След няколко минути заявката ще бъде трансферирана в сървъра, във вашата ERP система и вие можете да видите, че имате продажба на съответния клиент. Тук е едно много интересно нещо, което самият търговец като мен в момента не го вижда, а именно, че системата изпраща GPS координатите на мястото, в което съм направил продажбата. Времето, което ми е отнело за тази продажба. Времето, синхронизацията, когато съм направил къде съм бил. По този начин избягвате процеса по взимане на заявки вкъщи. Аз съм вкъщи, дигам телефона, обаждам се на търговските обекти, взимам си заявките и съм свършил работа.
Вие искате вашите търговци да ходят по обектите. По този начин, имайки координатите на обектите, имайки координатите, където се взимат заявките, вие можете да ги хванете много лесно дали лъжат и дали си правят нещата както трябва. Задачи. Това е маркетинговия модул или мерчендайзинга. Това са синхронизирани задачи от централния офис. Снимай дисплей. Избирам си съответната задача. Искам да добавя снимка. Да. Така, аз съм в магазина. Избирам си съответно снимката. Снимам. Не беше хубава снимка. Пак не беше хубаво. Следния път за щастие. Така. Проблема с делото. Окей. Така, снимката се добавя. Мога да добавя коментар към него. Т.е. семинара е супер. И да го изпратя. По този начин задачата е завършена. Цялата информация плюс снимката отива в централната база данни, така че съответно всичките търговски директори, всичките менеджери вече са наясно какво се случва на пазара. Мога да ви покажа една друга функция, съответно за любителите на други цветове не си мислете, че са само тези. Мога да има и персонализация и другото много важно нещо е, че устройствата се командват отдалечено. Търговецът не може да сменя настройки, да прави измами, да коригира данни, всичко е последователно, без право на корекция. И другото изключително важно нещо е, че устройствата, данните са криптирани. Много често знаете как се крадат телефони, как се крадат таблети. При кражба на таблет, отдалечено, може да го рестартираме в рамките на 2 минути. Тоест, ако телефонът е включен в момента, има връзка до интернет, всичко се изтрива автоматично. Данните, които обаче са събрани от пазара, ги има на сървъра и вие съответно може да ги възстановите. По този начин изключваме процеса с кражба на данни. Няма да губя време повече. Заповядайте на нашия щанд. Ако искате допълнителна информация, мога да покажа нагледно как да поработите с софтуера. Нещо само преди това, в Google Play има безплатна версия, която може да си я свалите. Напишете просто Sales Rider и оттам може да пробвате системата директно върху вашите телефони. Единственото изискване е той да бъде Android. Благодаря ви и надявам се, че ще се видим отвън. Благодаря, господин Аглецов.